Здравейте! В тази беседа ще разгледаме каква е същността на така наречените съвместни или смесени предприятия, какви са техните стратегии, каква е ползата, както и някои недостатъци от създаването им. Съвместното предприятие или още така нареченият Joint Venture се отнася до нова организация, която е създадена от две или повече фирми. Това е споразумение, при което две или повече фирми Притежават собствен капитал в определено начинание. Какво представлява стратегията на смесеното предприятие? Те възникват, когато две или повече фирми взаимно решат да създадат нова фирма с ново име и правен статут, сътрудничество, партньорство, като имат предварително посочена цел. Още смесените предприятия могат да бъдат определени като проектни по тази причина. В това начинание всички фирми-партньори имат известна степен на контрол. Съчетаването на собствения капитал между независимите предприятия води до създаването на ново организационно образование. Това означава, че участващите организации образуват отделна нова фирма и имат споделена собственост с нея. Фирмите партньори притежават новосъздадената фирма. За да създадат съвместно предприятие, най-малко две фирми трябва да се споразумеят при създаването. Й. Кога се предпочита съвместното предприятие? Когато фирмите, които се сдружават, нямат необходимите компоненти за успех в новия бизнес. Много компании създават съвместни предприятия за преодоляване на ограниченията на ресурсите или се възползват от отличителните компетенции на партньорските компании. Има много страни като Индия, където правителството прави задължително чужите компании да извършват бизнес на базата на съвместна собственост. Това се прави да се намали заплахата от чуждестранно господство и да се повиши заедостта, растежа и печалбите на местния бизнес. Придобиването на съвместно предприятие включва създаването на нова фирма или ново предприятие съвместно от две или повече компании, които се обединяват за да образуват новото създание или организация, те се наричат дружества партньори или просто партньори. Новата компания е съвместното предприятие собственост на сътрудниците. Някои компании използват joint venture като средство за влизане в нова бизнес област. Основната цел на съвместното предприятие е да даде възможност на най-малко двамата партньори да споделят рискове и разходи, свързани с новото начинание. Компанията, притежаваща част от уменията и активите за създаването на нова бизнес фирма, може да се присъедини към друга компания, която притежава допълнителни умения и активи, за да изгради този нов бизнес. Съвместните предприятия, трябва да се знае, могат да бъдат законово прекратени. Те са полезни за получаване на достъп до нов бизнес или пазар в следните ситуации. Когато една единствена организация не може да обедини всички необходими ресурси, нужни за проект, споделянето между двете фирми на рисковете ги намалява, когато две различни фирми разполагат с допълнителни ресурси или предприятието между тях може да е елиминира или да намали конкуренцията. Друга причина за създаването на Joint Venture е възможната експанзия на нов пазар – Водеща до господстващо положение. Или когато ограниченията на околната среда правителство ли регулаторите затрудняват каквато и да е фирма да използва тази възможност. Съвместните предприятия са възможни в рамките на промишлеността, отраслите на различни организации, принадлежащи към две различни страни или дори между държави. Съвместните предприятия са предпочитан начин за навлизане на нови пазари. Например, чуждестранните компании могат да имат съвместни предприятия с афганистански организации за развитие на инфраструктурата. В този случай чуждестранната компания внася капитала и експертния опит, докато афганистанската компания предлага местните знания и логистична подкрепа на съвместното предприятие. Съчетанието се счита за взаимно изгодно. Съвместните предприятия са предпочитан начин за навлизане на индийския и китайския пазар. То може също да създава работни места в чужда държава. Сред по-важните предимства са това, че то позволява на партньорите да споделят рискови разходи, създава възможност за комбиниране на уменията и активите на компаниите партньори, които са необходими за изграждане на ново успешно предприятие. Дава се възможност на партньорите да търсят. Възможности, които са до някъде периферни на стратегическите им интереси, може да бъде полезен начин за получаване на достъп до нов бизнес, който е много сложен и неекономичен, ако само една компания се занимава с него. Добър начин за навлизане на чуж пазар, когато влизането на пазара е ограничено от правителството, е чрез задължителното коопериране за сместен партньор в чужда държава. И е полезно за преодоляване на някои тарифни бариери и квоти за внос. Международният joint venture е плодотворно средство за засилване на конкурентно на фирмата на световния пазар. Както местното, така и международното съвместно предприятие помага за улесняване на съвместните изследователски усилия, поделяне на технологии и използване на производствените съоръжения. Маркетинг на продукти и обединяване на сили за производство на компоненти или заглобяване на нови продукти. Кои са ситуациите подходящи за съвместно предприятие? Всички ситуации са подходящи за стратегически партньорства. На първо място това може да бъде търсенето на бизнес дейност, което е сложно или рисковано. И може би рисковете ще бъдат намалени, ако намерите партньор за смесено предприятие. Ако вашето намерение да се явите на чуж пазар зависи от някакви уникални компетенции, които притежава само партньора ви, това също е в момент да се сдружите с него. Или когато нормативно ви се налага да се свържете с такъв партньор, за да стъпите на съответния местен пазар. Кои са трудностите пред съвместните предприятия? Стратегията на Joint Venture без съмнение предлага много възможности, но има и недостатъци. Сред по-важните от тях са осложненията, които възникват при разделянето на контрола между партньорите. Партньорите в съвместното предприятие могат да имат много спорово относно ролята, която всеки би играл в организацията, както и относно ступента на контрол в общите дела. Компаниите партньори рискуват да предоставят техническо ноу-хау на своите колеги. Всеки партньор може да се възползва от това ноу-хау, за да се конкурира в бъдеще директно със своя настоящ партньор. Конфликтът относно начина на управление на съвместното предприятие може да го разкъса и да го доведе до бизнес провал случай на международно съвместно предприятие могат да възникнат конфликти по повод използването на местни ресурси, местна технология, местни служители, спазване на местните стандарти и политики, обема на износ, оперативните процедури, използването на интелектуалната собственост и технологии и на чуждестранните знания и опит на местния партньор. Споровете могат да възникват, когато двамата партньори започват да пренебрегват местния партньор, след като чуждестранният партньор е преодолял вече трудностите. В този случай чужестранните партньори могат да смятат помощта за местните партньори вече за ненужна и да мислят дори за разпускане на съвместното предприятие. От друга страна, местният партньор може да започне собствен бизнес, като раздели отношенията си с съвместното предприятие като може би вече овладял технологията и си е развил конкурентните умения, така че вече няма нужда от чуждотранното партньорство. Може да има конфликти от това, че чуждотранния партньор не дава никаква подкрепа или когато започнат да се конкурират с повечето от съдружниците, които са създали съвместното предприятие. Заключение. Въпреки, че партньорските компании може да нямат проблеми, те могат да се заблъскат с такива, поради оплаквания на клиентите за по-лоша услуга или възникване на проблем. Съвместното предприятие може да бъде местно или международно. Местно съвместно предприятие се създава обикновено от две или повече местни компании в една и съща държава. Докато при наличието на международен пазар обикновено се създава компания между местна и чуждестранна фирма. Когато чуждестранната фирма най-вероятно желая да диференцира бизнеса си. Компанията с един бизнес може да следва някои или всички от тези стратегии, за да разнообрази текущия си бизнес. След като едно предприятие започне нов такъв бизнес, чрез приемането на някои от горните стратегии, то ще се превърне в диверсифицирана компания. И така, уважаеми мои приятели, благодаря ви за вниманието, желая ви успех, а колекцията ви е била полезна, се абонирайте за моя канал Дневниците на професор Кръстева.